Здравейте на всички, днеска играем Stumble Guys с приятели. Ще играем евент, защото нормалките са тъпи и не струват. Много ви благодаря за 4 абоната. Много се кефа. Ще е хубаво и да ми гледате клиповете до края. Ама нали, това са някакви подробности сега. И... Ти сте хипопотами, бе. спокойно, бе, това е като Бог даш, само че ги бием. Също като Бог даш. Аз съм две. Ние тримат дали 4 ме. Взимайте ги тези мечове да ги биете. Вау! Не изпускайте меч. Това не успях да го взема някой. Ето. Пазете се от лазерите. То на техен дойде, не на нас. Дали? Един умре от техния. Взимайте Не всичко, така, брат. като ги вземем, ги атакуваме и те умират, те нищо не взимат. Давай. Знаете ти, с тия бомби и аз умрех. Умря ли? Има ли как респаун, бе? Да, има. Респаунахте. Вземете златното, то бие повече. Взехте ли го? Under attack, what the fuck? Ху! Я взем златното. Не успях. Ей, умрях по най-тъпия начин. Дани ги взе и двете, браво на И Дани. аз умрех. Дани, не умирай. Така, браво. Вземи да скоча това, бе. Взехме коронка. Какво пъти лесното ми? Това не го Владимир. лесно, бе. Много е лесно. Па е интересно, човек. Кам ти. Аре, влизайте в партито. Влизайте в партито, бе. I'm coming. Штрак! Айде, Не готово. за това. Кое? Да. Чуй. Дани, ти си ми абонат, нали? Да. Така, браво. Гуфи. Почнахме. Сай 13 дойка, това не се получи. Да, ще играм. Леле, брат, Добре, колко съм 16. надъхан. Защо сме 16. червени? Стига. Защо сме червени, брат? Това не е Това не е ясно интересно. нещо. Аре, бе, това не мога да взема. И аз не успях. Нашия почина, бат. Абе. Че умрех. Взех, че умрех. Да, взех един да. Вземи го това, браво. Това ще е готов. Ох, Само тук умрете нещо, от техния. тук нещо сме много зле. Минали път бяхме взели повече. Ма що умирате, бе, брат? Що умирате? Те умряха всички, бе, човек. Как бати ръст? Бива ли такова нещо? Те са много слаби тия, човек. Много са слаби. Да, ти ние така ме струпаме короничи. Буквално. Ако той евент не се мане. Има още един ден, мисля, че. Колко е часа? 11-14. Добре, аре влези в парти. Пуснах. Дани, лефни. Все пак трябва да пише код. Не, бе, чакай. Я виж дали Пишете, ще че съм. излезна ти покана. Айде, тука си. А? Айде, Дани. Ето. Аз що съм такава малка титла, ти си легендари никога. Защото аз много съм играл. Ранкет. Да. Това е, защото съм много добър на Майнкрафт. Аз съм изиграл 2 игри на ранкет и ги винах и две. Много го цъках преди ранките. Миналата седмица право го разпуках. Записвам ли? Аре, правим още 2 игри и приключваме. Пак сме червени, бе, брат, това е бати чикик. Не можах да взема златното. Умрех. Жив си. Без да отходим. Аз я. Не, аз се хвазнах под това. Не си, бе. Кой те излъга? Взех златно.
Взех златно, Дай взех ми ги златно и първите банани. паднах. Виж хвърлям, бе, виж А, колко то- се напълня. Паднах. Тук няма супер сили. Аз имам супер съживете ме. Всеки меча. А така. Взех два меча подред. Паднах в съндък. А нашия е някаква Два ботка. златни има. Здраве. Оп. Взимам го. Взимам го това. Аз умрях. Не сила. Те пък как мога да са толкова зле, бе, човек? Абе, друго си е нормалния блок даш, там няма какво ми стъпи. Верно обаче. Ей, баба, снимай. Офаре. Не псувай, бе. Това е family friendly. Ага, ти Канал. така кажи, бе. Да теба путката, да теба умършата, да теба. Щеба педала, щеба. О, ти псуваш, бе, гей. Кой те научи да псуваш, бе? Аз казах ли ти, че това е family friendly канал, бе? Мършо. Ще ми ядеш кура, ще ми ядеш. Щеба путката. Това ще трябва сега да го едитна, нали? Нямам едитор, ще ви ебал путка. Аре бе, мърши. Аре бе, нали сте много силни на Майнкрафт, бе? Аре, това е бутата на Взех златно. Ама аз ще те ебал путката. Торнадо! Не успях. Аз изкачам на торнадото, бе. Да, нали? Някой да ме Дани, съживи. само ти си. Дани, само ти си, брат, внимай да не пукваш. Дани! Мале човека! Жив си! Овчо! Бати! Как се преба? Какво си ти, бе? Светкавици. Ето. Така. Виж, аз сега няма да умра. Колко ги изех. Чуя ни това, торнадо. Овчо, ти умира! Взех две златни. Леле, тия ни туриха лаза. Не, това е на теб. Ние ще взехме много златни. Много опасно. Леле, тия банани Ти си ме много изядат. опасен, опасни. Да, тия банани ме изядат. Че банани ме изели да вика. Дай, къде си? Ето. Ей, не можах да го взема. О! Дани, сам си. Да. Чакай, това да Мал е нашата оттрепа. Можеш да минеш отстрани, виж. Да, браво. Пуснаха ни кокошки, брат. Светата Троица. Взе само едно. Бързо, вземи го това. Дани, бе, брат. Ще се преебеш. Нашия ме съживи, взех златно. Ама умрех. Как така ще умреш, бе? Дани, затова не се лакомиш, брат. Дания машин. Аре, съживявайте ме. Така. Да видите кой съм. Видях. Трябва да се живите, Вико. Ще те съживя, бе, спокойно, бе. И паун. Опита се, ма нещо не му се получи. Аре, търси такова да съживяваме Дани, че и това наша пак умря. Там отпред. Абе, Ланчо, бе! Мале! Не мога мръдна. Не! Как да стане, бе, брат, той Ланчо ме прееба. Ако не беше ти, щехме го спечелиме това. Благодаря, че гледахте клипа, да сте живи и здрави, голям да ви порасне.